Всички е, защото всеки път сме ние същи. Така. Окей. Сега, продължаваме нататък с BGP-то и ти имаше интересен въпрос тук, който до преди секунда помнях. Първия кажи. Да, как се избира рутинг протоколите. Да, значи, рутинг протоколите се избират много лесно. Във вътрешната мрежа, по принцип, когато ти контролираш всичко, за по-лесна конфигурация и за по-бърз конвърдженс на мрежата, използваш RIP или OSPF, където ти настройваш всяка една страна. Самите протоколи RIP и OSPF по-бързо могат да ти конвържат цялата мрежа. Ти можеш да го направиш същото нещо и с BGP, но като цял BGP е по-бавен за тия неща и гранулярите му... гранулярността му е на секунда. Т.е. ако искаш по-бързо от секунда да направиш нещо, забрави тази работа. По принцип, с другите протоколи би било много трудно. Конвърджен се на една мрежа обикновено е горе-долу 5-6 секунди. Минимум. Абсолютния минимум. По-малко от това много постижимо е, но се правят бати триковете, за да се случи. Съответно, BGP се използва, когато искаш да говориш с интернет доставчиците си. Интернет доставчиците предпочитат да работят с BGP, защото така иначе ръмват BGP, за да си говорят с другите интернет доставчици. Така че на тях е по-лесно да работят само с BGP, а не да ти пускат отделно за тебе OSPF. Примерно. Много доставчици все пак позволяват да ти пуснат на тебе OSPF отделно, не само за тебе, между там двата, четирите ти рутери и така нататък. Но това е частен случай, който се избягва поради простата причина, че е custom case и хората не обичат да се занимават с custom настройки. BGP-то от друга страна позволява да направиш много по-теликатска мрежа, т.е. по-лесно, много по-лесно можеш да си инжинираш трафика, кое е откъде да минава, като IP-та, като префикси. Докато с OSPF и с RIP особено, става доста по-трудно да правиш трафик инжиниринг. Не е невъзможно, просто е повече работа за самия човек, който прави това нещо. И BGP обикновено има два варианта за сетъп. Единият вариант е да работи privately, т.е. това, което вие правите, разбирате се с интернет доставчика ти, че ще използвате автономна система 65512 е валидна автономна система и твоята валидна автономна система ще бъде тази. Тази автономна система по принцип по дефиниция от протокола не трябва да се ползва. Всичко на 65000 се ползва за private use и интернет доставчика си използва неговата собствена автономна система и готиният трик е, че ти можеш да анонсваш на интернет доставчика си някакви мрежи, обаче интернет доставчика ти ги агрегира в собствения си анонсмент, не праща твоя анонсмент и навън. Агрегира ги в собствения си анонсмент, т.е. добавя ги към неговия, като може да ги добави в някои от рейнджовете, които той дава. Т.е. ако той има, примерно, ако може да го включи примерно в по-голям рейндж, слеж 23, слеж 20, нещо такова, тогава по този начин ги агрегира, а в друг случай просто анонсва и твоята мрежа през собственото си BGP. Това е варианта, когато използваме private автономна система. Ако ползваме публична автономна система, тогава просто ние си анонсваме някаква мрежа. Ако искаме да анонсваме мрежа в интернет, най-вероятно ще ползваме BGP. Не е невъзможно да се направи с OSPF, обаче с OSPF трябва вие да го анонснете на доставчика и доставчика тогава да агрегира тази информация и да изпрати, защото вие не говорите BGP и когато вие не говорите BGP, някой за вас трябва да изпрати тази информация в интернет. Имаме и други протоколи за... Отговорите на въпросите? И на втория, нали? Добре. Значи, имаме и други протоколи. ISIS също е такъв протокол. Сега отворих го, прочетох го, забравих как се казва. В началото на лекцията го прочетох. Но, ето личи, че съм го сърчвал. Не, и че съм го отварял. Просто, да.
Intermediate System to Intermediate System Protocol. Забравям ти неща. ISIS също е, да го кажем, свободен протокол, т.е. доста от рутерите го имат имплементиран. И другия ви е AGRP. AGRP мисля, че беше на Cisco, от proprietary, не се ползва от... т.е. не е имплементиран от всички вендори. И в общи линии с това изчерпваме основната бройка рутинг протоколи. Има и други, т.е. те са основните, които се използват, не и разпространени по хардуерните девайси. Така, някакви други въпроси за рутинг протоколите. Разбрахте ли как се рутира по принцип трафика в интернет? Най-вече кола е голямата магия и тук имаше в почивката един въпрос. Ами как така в интернет нещата, как интернета работи и той не се чупи постоянно? Факт е, че той се чупи всеки ден. Интернет се чупи всеки ден. Вие, не знам вие в момента в какви индустрии работите, ако работите някъде или колко често проверявате Google, YouTube, така нататък. Но вие не можете да се представите колко често техните рутове изчезват, защото някой се объркал нещо. Или пък не можете да се представите колко лесно може да се счупи един рутинг през дадена оптика, като просто някой мине и пусне котва. Нещата, които се случват в интернета, са примерно в Египет, да отиде някой и да пусне котва кораба на неправилното място, там където е забранено. И котвата, не знам дали сте запознати, корабите не спират просто е така, как се едно заковал пирон. Те пускат една котва и тая котва се влачи до момента, в който наистина не намали кораба и не го спре на място. Само че това привлачване, ако е на грешното място, обикновено стига до един кабел, почва да го дърпа, докато този кабел се скъса. Този кабел може да бъде оптика, която е с диаметър, не, с външната обшивка, примерно 50 см. И тия 50 см вътре се има доста други кабели. И това може да счупи интернета на много неприятно място, защото оттам минава половината оптика за половината трафик за Азия. И не разбирате какво се получава. Сега, трафикът до сега е минава покрай морето и изведнъж този трафик целият трябва да той осветява всички рутери в Европа. Абсолютно всички рутери в Европа светват. И другото нещо, което се случва е за американците, Северна и Южна Америка, се получава един друг факт. Там има една много по-малка оптика от другата страна към Япония, защото е по-голямо разстоянието. И се оказва, че тази оптика се напълва и всичките устройства просто спират да поемат трафик. В този момент, какво се получава? Те, които работят с оптиката, които менажират оптиката за към Япония, просто спират да анонсват рутинги оттам и още повече трафик отива към Европа. Така интернетът изведнъж за някои хора спира. Или поне за някои дестинации изчезва. Или става изключително бавен и тромав и така нататък. Това е много голям проблем и се случва всеки ден. Рутинг, рут ликич се случва ежечасово. Може да се абонирате за една много готина мейлинг листа, NANOC се казва, Network Operations и Network Administrators Group за North America, или другото му име е North America Network Administrators Group. Тия хора там са мрежови администратори в доставчиците в страната. И когато някой има проблем, някой му анонсна обнежата по погрешка и се пише там, и се вижда, и се псуват и така нататък. Случват се тия неща, но пък едно от хубавите неща е, че когато при вас дойде един трафик, нещо, което трябва да ви е ясно вече е, че ежедневно и ежечасово се случват гигабитови атаки, защото гигабит може да имате вкъщи. Съответно, вие с 1 гигабит може да изпращате трафик за към насякъде в интернет. И ако аз имам едно сървърче на 100 мегабита или в много от случаите VPS на 100 мегабита, когато хората си купуват, сега отиваме, купуваме хостинг в рандом VPS хостинг провайдър в България, този трафик 100 мегабита ще му е аплинка на този VPS. И вие, ако имате 1 гигабит вкъщи, на вас ви трябва 110 мегабита да му изпратите. И това VPS никога няма да го видите в интернет повече, докато вие му изпращате 110 мегабита. Очевидно е, че лесно ще ви хванат тази ситуация.
Но гигабитовите атаки, както казах, са нещо стандартно вече. 10 гигабитова атака се получава няколко пъти в месеца може да получите 10 гигабитова атака. И по-често е да ви е един път в месеца, но зависи какъв доставчик сте, за какво се занимавате. Един приятел се занимава да дълва подно сайт и той получава 10-100 гигабитови атаки честичко. И когато стигнете 100 гигабитова атака, тя имате преди, че не всеки дейта център, особено дори в щатите, има дейта центрове, които имат под 40 гигабита аплинкове. Тоест, събрано целият им трафик, всичките им кабели, които имат към доставчиците си, са 40 гигабита. И какво се получава, ако аз успея да направя атака от 50 гигабита, да я засиля към някой, който е вътре? Целият дейта център, да. Не знам дали на вас съм ви го споменал, но има възможност да замине така и цял град. Просто, когато града има само тия 4 аплинка, напълниш ли ги до там? Това няма ли начин как се предотврати? То, ако имаше, щеше да се случва. Направо така да го кажа. По принцип, има начин. Ако всеки един направи така, че на Edge-а си, не може да се спулфват source пакетите, source IP-тата, всичко ще бъде наред. На Edge-а. Това няма как да се случи на бордера там, където е с другите доставчици. На Edge-а, където е с клиентите. Клиента няма как да ви анонсне IP, което не е негово, и което вие не сте му разрешили. Каквото да ви обясняват, няма как да се случи. Вие не сте ли му го дал, няма как да той да го анонсне това нещо. Друго нещо, което е предотвратяването, когато се случи подобно нещо с трафика, обикновено единственото нещо, на което се разчита, е добри взаимоотношения. И вие купувате интернет от някого, трябва да имате добри взаимоотношения с този човек и най-вече с мрежарите му, защото когато трафика стигне вас, наводнението стигне вашата къщичка, единственият начин да спрем водата е да познаваме човека да държи кранчето. Това е с което смятам да приключа днеска. И да ходим на бира.